Уважаеми министри, здравейте! Аз съм Силен Пренеров. Вие гледате поредното издание на Фокус. Вчера на 1 февруари се навършиха 72 години от разстрела на принц Кирил, регентите, министри и депутати от няколко царски правителства. От 2011 година България 1 февруари се отбелязва като ден на почет и признателност към жертвите на комунистическия режим в България. По този повод съм поканил моите трима гости на канала 0, за да хвърлим исторически поглед назад във времето, да се върнем днес и разбира се най-важното, за да могат нашите млади зрители, младите поколения на България, които по никакъв начин нямат историческата обосновка или информация, било то в учебници по история или от други източници, да разберат в крайна сметка, че без да гледаме назад към историята, няма как вървим напред към бъдещето. Добър вечер на доктор Андрей Найденов, който е председател на Националния съюз на репресираните България. Добър вечер, докторе. Добър вечер на Митко Иванов, който е председател на Дружеството на художниците в Бургас, публицист, изследовател, човек, който е изключително нюх, устойчивост и упоритост, изследва всички процеси, свързани с близката и далечна история, не само на България, разбира се, и на Бургаския край, в това число и тези събития, които малко и много бележат е така една от най-черните дати в новата ни история. Добър вечер и на Тошко Иванов, който е съвет като реформаторския блок, заместник председател на Съюза на демократичните сили в Бургас. Добър вечер, господин Иванов. Добър вечер. Добър вечер и на вашите зрители. Уважаеми зрители, още веднъж ще се опитаме в рамките на един час наистина да направим един откровен, истински, може и емоционален разговор, хвърлящ препратка към дати от най-новата ни история, които малко много бележат наистина и неприятни черни дни за България. Началото за всички тези млади хора или хора, които нямат памет към тези събития, ще ви почита няколко исторически факта, които да бъдат като преамбил, като антре към днешния разговор. На 1 февруари преди 72 години са произнесени присъдите на първи и втори състав на така наречения Народен съд, организиран от правителството на Отечествения фронт по нареждане на Георги Димитров от Москва. С тези присъди през 1945 година на смърт без право на обжалване са осъдени тримата регенти – княз Кирил Преславски, брат на покойния цар Борис III, професор Богдан Филов и генерал Никола Михов, 22 министри, 67 депутати от 24-то Народно събрание на България, 47 генерали, висши офицери и 8 царски съветници. Черния четвъртък, така наричат нощта на 1-2 февруари 1945 година. Тогава в Орландовци, гробищата на София, под прикритието на нощта в изровен от бомбардировките яма, с безмилостна жестоко се погубен цвета на българската нация. Осъдени на смърт са 67 депутати, трите правителства на периода януари 1941 година, начало с министър-председателите Богдан Филов, Добри Божилов и Иван Багрянов. На смърт осъдени тримата регенти на малолетния Симеон II тогава, княз Кирил Преславски, професор Богдан Филов и генерал Никола Михов, девет секретари към двореца, издатели на централни вестници и публицисти, 47 генерали и полковници. Останалите депутати и министри се отървават с различни срокове затвор. Оцелява само един премиер, Константин Муравиев, и неговия кабинет управлява страната от 3 септември до 9 септември 1944 година и свален с преврат. В същото време Константин Муравиев получава доживотна присъда и излиза от затвора през 1961 година. Присъдата на тези достойни българи е произнесена в 4 часа след обед на 1 февруари пред многохиляден митинг в центъра на София, изпълнена след няколко часа, а протокол от тази екзекуция няма. Гроб също няма. Осъдените на смърт са лишени от отеката да прегърнат за последно своите родители, деца и своите съпруги. А те, другото елементарното човешко право да оплачат и погребат своите мъртви. Навързани на вериги, хората са откарани с камиони до една дупка, отпаднала бомба в района на Софийските гробища. На тази екзекуция липсва прокурор, липсва свещеник. Разстреляни са един по един. Първият куршум е за княз Кирил Преславски, брат на цар Борис III. Според свидетелство преди изпълнението на присъдите, въздъхват пререкания, кой кого лично да разстреля, като най-големите апетити били проявени именно към него. Ужасен от хаоса и от некадърната стрелба,
при която хората падат ранени, но не и убити, професор Александър Станишев, прочут кардиолог и бивш министър на здравеопазването, моли убийците му разрешат да установи смъртта на хората, за да не ги хвърлят полуживи в гроба. Накрая убиват и него, застрелват го с пистолет в тила, както е коронично от последния разстрелян. Труповете са борени в трапа и зарите с гория. Въпреки тайната, много бързо след зловещата нощ на София, се разнася истината за избиването на държавниците на България. През следващите дни и месеци, близки на загиналите носят цветя и свещи на мястото. За да предотвратят това нещо, комунистите правят отгоре бунище. Царица Йоанна пише в своите спомени. Върху телата на жертвите бяха изсипани камиони с гория. Надяваха се така да отклонят вниманието и народните поклонения. Позна се обаче кого прикриваха тези черни могили. Жени и млади и стари се спираха безстрашно да се молят на тази земя. И аз самата, придружавана от една или друга от моите дами, отива да коленича при този общ гроб. Носих пълен трал. Сега, уважаеми зрители, уважаеми българи, млади хора, ще ви зачита и списък на разстреляните регенти, министри и генерали. Принц Кирил Преславски. Регент, брат на цар Борис III. Професор доктор Богдан Филов. Световен учен, археолог. Регент, бивш министър-председател. Генерал-лейтенант Никола Михов. Регент и военен министър. Професор Александър Станишев. Български хирург, лекар и учен със световна известност. Министър на здравето. Димитър Шишманов, дипломат. Министър на външните работи. Доктор Иван Вазов. Племенник на Иван Вазов. Капитан-командир на Балканския полк, герой от войните, носител на три кръста за храброст и орден на австрийски орел. Доктор Иван Бешков, брат на художника Илия Бешков, герой от Първата световна война, с два ордена за храброст, депутат министър на земеделието. Александър Сталийски, виден юрист, министър на правосъдието. Доктор Борис Йоцов, учен, министър на просвещението. Инженер Борис Калчев, министър на железниците, пощите и телеграфите. Павел Груев, началник на дворцовата канцелария. Генерал Теодосий Даскалов, български офицер, герой, носител на всички отличия на царство България, министър на войната, внук на Бачо Киро. Генерал-лейтенант Руси Русев, военен министър. Генерал-лейтенант Константин Лукаш, главен инспектор на войската и началник на щаба. Генерал-лейтенант Никола Стойчев, командир на 3-та българска армия. Генерал-лейтенант Атанас Стефанов, командир на 4-та българска армия. Генерал-лейтенант Никола Наков, командир на Първа българска армия. Генерал Никола Жеков, командваш българската армия през 1915 до 1918 година. Генерал лейтенант Димитър Айранов, командир на военно-въздушните сили. Контрадмирал Асен Тошев, командир на морските войски. Генерал Борис Димитров, герой от войните, един от основателите на военното училище. Признат за най-родинен български офицер след 1939 година. Комендант на жандармерията. И още 20 на генерали. Така, с тези начални изречения, уважаеми зрители, искам да дам и началото на този разговор, в който ще има наистина много исторически препратки, ще има верни и точно исторически оценки. Най-важното е да потърсим историческата справедливост, спомена и незабравата за това време, за да можем да продължим напред. Никой от нас не търси мъст. Никой от нас не търси реванш. А напротив. Мисля, че човек най-добре продължава своя живот, когато мине през покаяние. И когато тези неща се знаят. И когато са част от историята на България, когато са част от учебниците по нова история на България. И когато се отчитат и се отдава дължимото признание на всички тези достойни българи. Дали своя живот, загърбили така лични незгоди и лични емоции в името достоинството и преследването на свободата на България. Доктор Найденов, с вас се познаваме дълго години. Винаги, когато така честваме такива дати от новата история на България, винаги разказвате ни за чим спомени от миналото. Но мисля, че по-важно е да си кажем какво правим в днешната дата. Т.е. паметта на поколенията за тези исторически факти. Остават ли? Знаем ги ли? Защо не ги знаем? Кому е изгодно да не ги знаем? Естествено, че това е едно от основното задължение на всеки един от нас.
преминали през стърката на комунистическия режим, да направим всичко възможно, защото миналото да не бъде забравено. В този аспект аз искам да допълня, че датата 1 февруари, който е обявен за национален ден в памет на жертвите на комунизма, тя е съгласувана и с факта, че фактически избиването на интелектуалния потенциал на нацията на 1 февруари започва избиването на останалите достойни и честни българи в цялата наша страна въз основа на една единствена причина, че са тези хора помогнали за въвличането на България в рамките на Втората световна война, за което са избити над 2730 души достойни българи. И ако трябва да направим сравнение с хората, които действително са направили възникването и са спомогнали за развитието на Втората световна война, Нюрнбергският процес издаде 12 смъртни присъди, 11 бяха изпълнени, Токийският само 7, Френският 18, за разлика от нас 2700. Това са хора, които са били съдени от съдилища и са били съдени от така нареченият Народен съд, който всъщност е бил под егидата на окупаторски натиск, тъй като, знаете, съгласно закона за признаването на комунистически режим в България, ясно и категорично член първи от него показва, че в България се установява диктаторско-окупаторски режим от братската съветска армия. Така че тази история, както в началото още беше подчертано, не трябва никога и по никакъв начин да се забравя от нашето поколение, тъй като това не се търси нито реванш, нито злоба, нито възмездие, а само единствено едно – справедливост. И никой, нашето общество, не трябва да забравя и да не допуска никога то да не се повтори. Господин Иванов, защо според вас толкова дълго години тези исторически факти бяха неглижирани? Просто ние ги подминавахме. Даже въобще не се знаеше за тях. Кому беше изгодно всичко това да остава така някъде заметено в ъгъла? Да ли бъде част от достоверната, справедливата нова история на България? Аз съзирам един риторичен нюанс във въпроса ви. Мисля, че за всеки средно интелигентен зрител или слушател няма да бъде трудно да се отговори и сам на този въпрос, но аз ще си позволя да дори да доразвия, да добавя. Личното ми впечатление е, че към момента все още има какво да се направи за разкриване на пълната истина и все още има какво да се направи тя да достигне до достатъчно широк кръг хора. Аз съм чувал и наживо, и в публикации, може би не в толкова сериозни медии, но все пак публикации, които стигат до много хора, едни, да ги нарека, исторически пасквили, че всъщност тези избити от комунистическия режим са някакви лоши хора, някакви злодеи и всякакви такива, не знам коя дума да употребя, неистини е най-меко казано за тези хора. Трябва да се подчертава и да бъде ясно да се доведе до максимално много хора, че това са жертви. Техният реален брой с годините все повече ще расте. Доктора много сполучливо каза, че имаме един огромен списък от хиляди хора, на които са произнесени присъди. Но колко е дълъг списъка на избитите без съд и присъда? Тоест за всички нас, изкушените от история и исторически изследвания, със сигурност предстои още доста работа. Господин Иванов, с вас също виждаме често по такива поводи, но те са поводи, в крайна сметка, поводи за поука, поводи за обръщане към историята и един такъв достоверен поглед напред. Много е важно. Когато има такива дати, когато има такива чествания, т.е. да бъдем изключително искрени с историята и в крайна сметка да не правим компромис с нея. Защото младите хора, които надявам се ни гледат тази вечер, това са истинските, това са откровените уроци по история на България. Аз бих искал първо да допълня накратко вашето експозе. В тази злокобна нощ, когато са се случили тези убийства,
убийците са стигнали до там, че да мародерстват над жертвите си и на следващия ден са носили бутушите на княза. Пред немски журналист Цола Драгойчева, която е присъствала и организирала този разстрел, е споменала, че за първи път след тази вечер е спяла спокойно. А за това, с което сме се ангажирали ние и благодарение на медиите и силно се надявам на Министерство на образованието и науката, ние всъщност в момента с вас гребем срещу течението. Ако за малко спрем, течението ще ни отвлече надолу. Ние не трябва да спираме да гребем и да обясняваме и да разясняваме този злокобен период от българската история. Интерес кой има? Имат интерес тези, които са наследниците на убийците, наследниците на този режим, и те не биха искали да бъдат разкрити всичките тези злокобни факти. На мен ми е изключително жално, обидно, когато млади хора, 18-20 годишни, говорят с носталгия за този отминал период. Бих искал с общи усилия, с усилията на медиите, с усилията на образованието, с усилията на държавата, да разберем, че ако ние не живеем този катарзис за този отминал период, всички млади и новородени да научат за този злокобен период, ние няма да можем да се развиваме напред. Не случайно сме на последно място като развитие в Европа. Нациите, които са успешни и които успяха да преживеят този катарзис, които се отърсиха от това минало, без да изпитват вина, те започнаха да се развиват и се развиват успешно. Аз често пътувам до Германия и виждам там как тази нация, която претърпя крах във Втората световна война, се развива успешно и в момента е много трудно да се разбере кой в тази война, Втората световна война, е победител и кой е победен. Виждате Русия в какво състояние, виждате Германия в какво състояние. И затова ми се иска ние по подобие на Германия да изживеем катарзис, да осмислим този период за жалост злокобен от развитието на България, да го осмислим, да не допускаме повече такива неща да се случват, да не се допускат подобни престъпления и да продължим напред. Разбира се, всичко това минава пак през покаянието. Тоест, човешката природа така е устроена, за да можем да извършим и такъв чисто емоционален акт, да го осмислим. Защото с недоизказани послания, с недоизказани мисли, с така не до там поглед на истината в очите, никога няма да продължим напред. Ще си позволя само да... Да, лошото е, че балканският ненрав е такъв. Примерно, вие говорите за Германия, за други държави, но мисля, че там нещата, да, казват, че в момента е започнали на чисто. Тоест, загърбили се този период, но са осмислили и са сложили на масата факти такива, каквито са. И без грам притеснение. Може би не е съвсем коректен примера, но през Втората световна война е най-масовата и най-човекоубийствената битка Мамаев курган край Ленинград. Дори по времето на Съветския съюз, когато са поднасяли цветя на жертвите, на убитите войници, на руските войници, след церемонията са поднасяли цветя и на немските гробове. Тоест, в случая всички тези хора, принудени да участват в това човеконенавичество, в това човекоубийствено мероприятие, са осъзнавали, че на практика всички са жертви. Не бих искал да оневинявам тези, които са подтикнали хората да се убиват помежду си, но бих искал да кажа, че и убитите, и част от убийците са жертви на този човеконенавистен режим. Добре, господин Иванов, господин Найденов? Аз тук бих засегнал въпроса за катарзиса, който беше поставен от господин Иванов. Ама как се преживява той? Да, в Германия го има. Затова, защото германците потърсиха отговорност. Сега са 2017 година. Госпожа Меркел удължи периода на лустрация в Германия до 2017 година. До 2019. Ние извършихме и в 2010 година господин Барозо в Брюксел заяви категорично
пред нас, които участвахме на едно изключително заседание на всички репресирани от източноевропейски страни, каза: единствената източноевропейска страна, която не проведе декуманизация и лустрация. А вие отбелязвате ли, на 92 години в момента се води процес в Германия на колега лекар, който е участвал в избиването на германци, на евреи в Аушвиц. А ние да сме потърсили отговорност, да е някой осъден. А имате пред, че 2012-2013 година Германия изпрати цял екип от журналисти, от кинооператори и изследваха всички избити германци от западната до южната граница, за което ние взимахме дейно участие. И затова тук поставя въпроса, че без отговорност няма и не може да потърси да има помирение. Така. Трудно може да се преодолее и да има катарзис. Добре, да включим в разговор и господин Иванов. Аз бих се върнал на въпроса с изнасяне на историческата истина mm-hmm. до край, тъй като според мен катарзиса няма да дойде в никой, преди да бъде изяснена тази истина. Това всъщност са две страни на една и съща монета. Няма как, докато правим нещата до някъде, до половина, може би аз даже бих се хванал за вашата дума, това не е балкански, а по-скоро български нрав. До половината... Умислено не го фокусирах съвсем в тега, българските географски сири. Защото в момента и на север, и на юг от България, като че ли населението на тези балкански страни е по-готово, по-решително да стигне до край, до устояване на своите истини. Каквито и да са те, аз не коментирам техните политически събития, но виждаме една такава национална решимост. Докато в българския нрав, като че ли има една решимост да се стигне до някъде. Ами да ползваме европейските фондове, но пък... Нека пък и да се покланем и на някоя друга страна, ами да развиваме икономиката, пък били те и с пари, откраднати от бившата държавна сигурност, все още владеща значителни дялове от икономиката. Тоест това полу, вече се опитвам да го вържа и с темата, няма да ни доведе до нито до изнасяне на историческата истина, нито до катарзис. Това е моето мнение. Добре, дайте се потопим в историческата истина. Аз бих искал да почертая нещо много важно. Людмила Стоянова, 1913-1948 година депутатка от опозиционната социал-демократическа партия, след 1944 година доктор Никола Грозев документира смъртта в дирекцията на полицията за заливането с гореща вода, докато тялото ѝ се сварява. През януари 1910 година е възложено на главния прокурор да бъдат разследвани обстоятелствата около смъртта ѝ. До днес нищо не е направено. Един конкретен факт, който обаче обяснява общо да е цялата ситуация. Та, дайте да се концентрираме върху историческата история на територията на Бургас на областта, тъй като също и Бургас и областта не е била пожарена от мероприятия на Народния съд. И тук има много достойни сънародници и хора, които са населявали така бургаските географски ширини, които са намерили смъртта си по ето такива присъди и какво? Аз искам още нещо да допълна, защото трябва да се знае от нацията и това са думи на генерал-полковник Мирчо Спасов, един от най-големите съдисти. Партията разпореди преди Народния съд да се поизчистят колкото може повече врагове, че с присъдите и ставало много бавно, призна генерал-полковник Мирчо Спасов. Ето защо при нас е избити 2700, а над 20 000 души, а в другите страни, които са виновници при за втората свино, се избиваха по 10-12. Така, господин Иванов, в тази, всъщност този задълбочен труд история на Бургас, има отделено място и точно на тази тема. Те са упоменати, доколкото сте могли да откриете, да намерите исторически свидетелства, но все пак бургазли и хора от нашата околия, които така или иначе са били жертва на мероприятия на Народната власт, на Народния съд. Да, така е. Първо бих искал да кажа за относно структурирането на този колективен труд, заедно с уважаемите ми са автори, че ние съвсем умишлено поставихме
репресираните и разстреляните преди 9 септември и след 9 септември редом в това издание, в приложенията, в края на този, на този труд. Не става въпрос за сравнение. По-скоро отново се връщаме на темата за катарзиса, на темата за националното помирение и за начина, пътищата, по които може да се стигне до тях. И тъкмо това поставяне от нас по този начин е, според нас, стъпка в тази посока. Не бих искал да коментирам цифрите, броят на едните и на другите, защото няма да бъде в полза на тези, които се опитват да потулят историческата истина. Само ще кажа, че разстреляните след 9 септември 1944 година са в пъти повече и отново за сетен път, без да имаме статистика за избитите без съд и присъда. Тоест това пъти повече може да стане много-много пъти повече. Относно конкретни случаи, както доктор Найденов цитира преди малко, има различни и куриозни случаи. Аз се срещам за един момент, за съжаление не мога да кажа името, при което вече убит от новата комунистическата тогава власт, отново има произнесена смъртна присъда, и то не за друго, за да може да бъде конфискувано имуществото му. Не толкова, за да се попълни тая безкрайна статистика. Има и други грозни, да не кажа натуралистични и садистични случаи, които, разбира се, ние в момента ще спестим на зрителите, защото отново се връщаме на темата за катарзиса и покаянието. Изкушавам се поне да кажа, че една от българските светици, Райна Княгиня, Райна Поп Георгиева, е майка на основателя на механотехническото училище в Бургас и пръв негов директор. И обърнете внимание, въпреки и не съвсем долюбван от властта, той все пак доживява и е единствения, обърнете внимание, от общо петимата братя, който не е или разстрелян, или тежко репресиран от комунистическата власт. Това е една бургаска връзка с тази българска светица. Да, дайте да така, общо взето, да хвърлим един поглед върху състоянието на тази историческа истина, препращайки я към нашата територия, Бургас и областта. Така, малко конкретика. Малко конкретика, която, цифри, да. Как да кажа, ще върне, така ще съживи една конкретна историческа страница. Очевидно е, че разстрелите в град Бургас са се случвали синхронно с София. Както начева месец февруари, започва месец февруари с тези разстрели, които вече коментирахме, през целия месец, според статистиката, която ние издадохме, отпечатахме, ползвайки, разбира се, информация от уважаеми събеседници в момента, ние само добросъвестно я предадохме, през целия месец са изпълнявани такива смъртни присъди, като че ли около 5 февруари има така едно по-масово изпълнение на смъртни присъди, но и в останалите дни, буквално всеки ден или през ден или през два, по няколко присъди са били произнасени и изпълнявани, и това продължава до самия край на февруари. Опитахме се в края на статистиката, която сме изнесли на списъците, да колкото беше възможно да издирим един неголям списък на разстреляни без съд и присъда. Разбира се, тепърва, пак казвам, историци ще се опитват да го допълват и разширяват, за да може наистина в едно, надявам се, обозримо бъдеще, в което ние всички все още сме живи и здрави, да можем да имаме една далеч по-пълна и далеч по-ясна историческа истина, която ще ни доведе до блинуваният катарсис. Добре, господин Тошко Иванов, значи говорим за дълбоките рани, които малко или много те нанасят върху поколения българи, върху семейства, върху фамилии, върху родственици. И първо с днешна дата, 2017 година, това разделение на комунисти и антикомунисти продължава. Трябва да се го признаем. Говорим все пак за един период от новата ни история, в който сме се вперили в едни все по-глобални такива исторически хоризонти. Говорим за европейско семейство, говорим за други ценности, атлантически и така нататък. В същото време България не може да преодолеем това противопоставяне идеологическо, политическо. Някак си не зарастват раните от историята, господин Иванов. Няма справедливост. Да. Ама няма справедливост. Господин, извинявам се. Затова господин Борозов каза, е единствената източноевропейска страна, която не проведе декомунизация. Защото тези хора,
които извършиха или тяхните наследници тези престъпления върху невинните хора. Защото аз поставям въпроса. На какво основание аз бях изключен 5 пъти от университета да туберкулирам, защото баща ми е бил враг на народа. Какъв враг, когато той носи най-големите съветски и български отличия? Ама само аз не съм. А тези хора в момента, които са извършили тези престъпления, заемат видни ръководни длъжности, нали, без да ги заслужават. И за това стали въпрос. Еми, точно, говорим, да, за говорим за справедливост. Точно тези хора, които направиха преврата срещу Тодор Живков, точно тези хора имаха интерес този период да продължи достатъчно дълго време, за да загубят гражданите на България сензитивност към тези моменти. Аз с огромно прискърбие ще кажа нещо, не знам дали съм го споделял на доктора. Mm-hmm. Той дълги години споделяхме един офис и той подпомагаше репресираните лица и във връзка с промяна на закона за репресираните лица и техните наследници, той административно ги подпомагаше, за да могат да получат някаква добавка към пенсията. Трябва да ви кажа, че с огромно прискърбие споменавам това, защото минимум по 30-40 души идваха при него в офиса и аз имах възможност да разговарям с повечето от тях. За огромно съжаление, наследниците на репресираните, самите те репресирани и живели репресии в комунистическия режим, бяха изгубили или беше изтрита техния спомен. Те не бяха го предали на своите близки деца, роднини, mm-hmm. внуци, за да могат все повече и повече хора да се спомнят за този период. Направиха така, че този период да бъде достатъчно дълъг, за да се загуби спомена за него. Доктора спомена тук за баща си, да му е светла памет. Аз за радост живях в семейство, където моя дядо, още от 7 годишна възраст, ме разказваше как е бил в лагер в Белене. Моята майка е вече 89 годишна. Тя ме разказвала още от дете как е била в лагер в Куртово Конаре. Аз този спомен го имам от малък и съм го запазил дълбоко в душата си. Но за жалост, повечето от хората, изтърпели репресия, не предадаха този спомен. И тъй като няма и държавна политика в тази насока, може би една от малкото медии е вашата, която споменава за този злокобен период от живота на българите. И този спомен се изгуби. Сега младите хора много малко се интересуват от това. И може би, ако стане по-късно дума в нашия разговор за комунистически символи, аз с огромна жалост виждам как България е една от малкото държави, където има все още комунистически символи. Добре, той е еднозначно срамен период за българска история. Няма друга квалификация, няма друго тълкование. И в същото време ние не намираме силата, не намираме увереността да застанем очи в очи. Няма значение кой какъв е тая държава. И да кажем, да, този период е такъв. Ето в момента има закон, има конвенция на Европейския съюз. Но когато стане въпрос, ние българите сами да го изкажем това нещо, като истина, започваме да търсим хиляди причини или много неизвестни, само и само, ако може да отложим във времето тази отговорност, това откровение. Какво е обяснението ли? Аз имам обяснение, ама искам да чуя вашето, да я знам, вашето истина за това. Какво обяснение ще ми кажете? Депутат Арменков, ви го виждате, той може да стане от трибуната на Народното събрание и да се гордее с баща си, който е престъпник. Че е станал генерал. Комунистически генерал. Или да кажем, мога ли да не се възмущавам аз да се публикува в пресата и по телевизията, че в Плевен за това, че виден съветски генерал Иван Венаров е направил кайлъка градината в Плевен. За какъв кайлък говорим и какво е направил той? Виден съветски. Какво е направил? Занимавал се с разузнаване. И е работил против нацията, против българите. И както тук вече ни отиваме на другия, за цялата държавна сигурност, която продължава да управлява и настояща нацията.
Аз бих се опитал също да кажа нещо по темата. Значи, хайде да се опитаме да се поставим на мястото на един средностатистически жител на България през 2017 година, чието деди не са репресирани, но не са и свързани с бившата комунистическа власт или най-малкото не са се облагодетелствали. Равно отдалечен от тези две исторически истини. Да кажем така. Да кажем така. Но на какво е свидетел той? Основни властови позиции се заемат от често от хора, свързани с бившата комунистическа власт. Да припомним, мисля за първи път тази вечер, че това е режим обявен с закон за престъпен. Mm-hmm. Значи, трябва ясно да бъде казано. Това е режим обявен за престъпен. Ако, примерно, дойде лява сила в България на власт, интересно би било дали тя е готова да го отмени този закон. Вариантите са или да го остави, или да го отмени. И как може това да се изтълкува? Значи, отново се връщаме към темата на тая постоянна двоякост, разкраченост, която като че ли съвременният българин живее или е принуден да живее. След като този режим е обявен за престъпен, защо тогава стоят все още комунистически символи и знаци? Да, влезе закон, но за мен ще бъде изключително интересно, като човек изкушен от историята, как ще бъде проведен този закон. Как ще бъдат обозначени паметници, които няма да бъдат преместени, защото този новият закон допуска това, но трябва да има обозначителни табели. Какво ще пише на тия табели? И като казах табели, тук отварям една малка, но надявам се интересна за вас и за зрителите скоба. Според моята статистика, тя е в резултат на доста исторически изследвания и в страната днес, единственият паметник в Бургас, най-вероятно и в България, на който по никакъв начин не е обозначено на кого или на какво е посветен, това е така наречения Альоша на центъра на Бургас. Нито е обозначено на кого, нито на какво е посветен. За всички останали паметници, смятам, в страната, сигурно и в Европа и в света, това не е съвсем нормално и даже бих казал задължително. Значи, отново ето тая двоякост. Ами това е Альоша. Кой е този Альоша? Защо е поставен паметника? Някак си трябва да бъде наслоено с някакви други вторични фактори, с някакви внушения. И връщайки се на средностатическия българин през 2017 година. Същия този българин, освен тези знаци, все още архаизми очевидно от миналото, той вижда на властови позиции, на икономически позиции, все хора свързани с тази обявена за престъпна бивша власт. Е, как да се почувства той? Как да бъде решителен да скъса с миналото, да започне на чисто, да стигне до този катарсис, до тази яснота? Как да възпита по този начин децата си? Със сигурност ще му бъде трудно. Добре, биологията ли трябва да се каже думата или това не е гаранция? Не е гаранция. Никакъв случай не е гаранция. Аз от крайен оптимист и радетел за истината, в един момент започвам да се чувствам, че дали заради възрастта си, дали заради отминалото време и дългите битки, започвам да ставам песимист. Все по-малко хора полагат усилия да разясняват всичко това нещо. Все по-малко хора и докато през този дълъг период се загуби инерцията. Аз, както казах в началото на разговора, ние гребем срещу течението и малко или се уморяваме и продължаваме се уморяваме, течението започва да ни дърпа назад. Радвам се, че един по-млад от нас човек като Митко Иванов помага и надявам се да запалим все повече и все повече млади хора, да стигнем до тяхното съзнание, до тяхната истина. Продължава населението на България да е облъчвано. И аз, недостигайки с политически и исторически аргументи до съзнанието на младите, с които говоря, започвам да им говоря с икономически аргументи. И му обяснявам. В момента, защото повечето от младите мислят само през джоба си, през стомаха си. Не искам да обидя никого, но хората, с които виждам и с които се опитвам да се срещна и да обясня. Нека да мислят икономически и следствието от непризнаването на този режим, от липсата на катарзис, от липсата на лустрация е това, че България е най-бедната държава в Европейския съюз. А България е бедна заради това, че около 30% от икономиката на България се владее от руски компании. Само толкова? Около 30, да. А статистически се счита, че ако на една държава икономиката е под влияние повече от 12%, тази държава е в риск. И в момента
Откакто благодарение на публичните отчети на фирмите имаме достъп до тази информация, и аз като видя на огромни руски компании финансовите отчети, където се минават като обороти милиарди, а печалбата им е нулева, разбирам и така, ползвайки по-така видни икономисти, около 10 милиарда от България стичат годишно. Тоест, причината е безотговорността на политиците, липсата на държавници и липсата на критична маса у населението, които да поискат тази справедливост. И другото, което е, изтървахме времето, според мен, както другите по-скоростните държави, т.е. да ударят на месо първата, втората, трета година след така наречения преход. Просто много време мина. И колкото повече време мина, толкова повече се видоизменя даже истината и фокуса към това време. Аз смятам, че метафората на събеседника ни Тошко Иванов беше подходяща за гребането срещу течението. Мисля, че той точно това имаше предвид и не е изключено да се стигне до това накрая. Веслата на лодката на гребците увисват и тя тръгва назад, може би с кърмата назад или не знам, или както е завлече течението. Аз се сещам и за друго, което се връзва и с разговора преди малко за забавянето на този картарс и с това изнасяне на истината в първите години след 1989 година. Значи в момента в България живее поколение, примерно моят син е роден през 1990 година, което е преживяло абсолютно целия си живот след 89-та година. И твърде важно е какво мисли това поколение. И действително този вакуум, включително и в първите 7, дори би казал още не по-малко важни, вторите 7 години, когато не е говорено по темата, когато тази истина не е била влязла в учебниците, значи това означава, че на практика поколението, което в момента е в една силна активна възраст, това са 26, 7, 8 годишни млади момчета и момичета, мъже и жени, бих казал, те всъщност имат в главата си само част от истината. Или по-скоро имат грамаден дефицит от истина. Това не може да не е голям проблем. Мисля, че колкото по-скоро, в крайна сметка, всички тези документални факти влязат в история на България, пасаж, и в учебниците, толкова по-добре. Малко или много, щът не щът, децата в средния курс, дали се изучават това в горния ли курс, все пак ще имат някаква гордо ориентация и ще бъдат изпитвани, и ще четат, и ще интересуват, дай Боже, от по-будни момичета и момчета, малко или много, те да бъдат последователи на това, което аз не съм се учавал чак толкова много, но ние трудно правим или трудно вършим. Или трудно ще направим, което е много неприятно. Кой трябваше да извърши това? И с какво се върши? Без пари? Къде отидаха парите? Трябваше да каже господин президента Петър Шанов на господин Костов, кажи Иване. 97 година на 4 февруари, 97 година, при предаването на кабинета, Иван Костов, Иван Костов подписа договор с господин Първанов по проблемите бившите репресирани да не заемат абсолютно никакви служби в апарата, държавният апарат, и което се използва. И те продължаваха, къде отидаха съндъчета, къде отидаха куфарчета, изясниха ли са тези работи? И къде работят? Бяха отишли още преди 1989 година. Ами целият проблем е свързан от икономически аспект. Защото без пари кои са с момента милионерите? Кои са милионерите? Кой ги създаде? Има ли? Отиваме пак на проблема. И напълно пак завръщам на думите на господин Барозо. България е единствената източноевропейска страна, която не проведе декомунизация, илустрация. Това е проблема. И той ще продължи за това, кой е добре. Кой е добре в момента? Който е бил репресиран? Какво получава той? Какво получава той като пенсия? Но това също не е съвсем коректно. Репресията си е репресия. Ние не сме от семейство на репресирани, за да получаваме нещо повече. Ние просто искаме справедливост. Да, жалкото именно, е, че националният капитал откраднат от хората, които споменати преди малко, не създава предадена стойност. Той се превърна в бетон по Черноморското крайбрежие. След като бяха убити умните хора, фабрикантите, индустриалците, банкерите, офицерите,
останаха хората, които дойдоха от планината. Те не могат да бъдат индустриалци. Те не могат да създават. Ние виждаме сега в момента, аз често давам пример на хората, които са много влюбени в Русия и ги питам, добре, разбирам, обичаш Русия, обичаш Пушкин ли, обичаш техните писатели, композитори. Не, не, аз обичам Путин. Добре, след като толкова много си влюбен в Путин, кажи ми в ежедневието си каква руска вещ или какво руско ползваш. Защото на практика политиката на Русия се екстраполира в политиката на България през целия този период. И затова сме на това положение в момента. Еми, нищо не ползвам. Еми, защо ми говориш тогава, че това е велика държава? Това е държава, която издава само агресия, заплаха и се гордее с това, че света се страхува от нея. Нищо не произвеждат, всичко, до което се докоснат, фалира и смукват икономиките, до които успеят да се докоснат чрез техните протежета. Под полето, да. И това е в момента. Ние сме в момента, аз даже с огромно притеснение участвах като, нали, като участник в тези президентски избори. С огромно притеснение наблюдавах бъдещето поведение на сегашния президент. И много дълбоко се притеснявам, че България има опасност да замие към Евразийския съюз. И след като има, нали, над 80% от българите са русофили, без да могат да, без да познават нито руската история, нито руската поезия, нито руското творчество. Те са русофили, защото така им е внушено. Защото са русофили. Защото са русофили, без да могат да обяснят. И в един момент те се гордеят от това, че Румен Радев става президент и много биха се радвали, ако Европейския съюз се разруши. Бих искал да попитам всички тези, които са русофили, с какво в тяхното ежедневие ми е помогнала Русия. Всеки ден и всеки час и години наред се радваме на европейските фондове, които Европа ни предоставя, за да можем да изравним, доколкото е възможно, нивото на развитие на българската и на европейските държави. Сега не се сещаш хората, какво ще кажат? Това нас е ни топли. Ние нямаме работа, получаваме си заплати и получаваме ски пенсии. И това не е проблема. Аз и споменах... трябва да плащам скъпо здравеопазване и така нататък и така нататък. Господин Пренов, аз споменах малко преди това причината за ниските пенсии и ниските доходи в България. Българската икономика повече от 30% се владее от Русия. И тъй като тя се владее от Русия, те не плащат никакви данъци. На практика се получава така, че българската икономика и нашите данъци и малкото, което произвеждаме, се изсмуква. Тази носталгия по социализма, която беше свързана, аз така си спомням, от младите хора, колко много зеленчуци е произвеждала България, колко много продукция е произвеждала България. И след като толкова много изнасяхме, защо България не стана просперираща държава, а по времето на комунизма три пъти фалира държавата. Изнесахме постоянен дефицит. Да не говорим, че ние по 15 години чакахме да закупим автомобил, да не говорим за това, че нямахме телевизори, нямахме хладилници, нямаше хранителни стоки в магазините. Това много малко хора се го спомнят. Или предпочитат... Безплатно образование, безплатно здравеопазване. Или предпочитат да го забравят. Сега, нивото на здравеопазването беше ниско, а това, че е безплатно, аз винаги казвам, единственото безплатно нещо на този свят е селенцето в капана за мишки. Но само веднъж го консумираш, и край. Няма нищо безплатно на този свят. Проблема е в ниските доходи на българина. Това е проблема. И причината аз се подсказах и се надявам максимално количество или максимално много от вашите зрители да го осмислят. Нека сега в момента има документи. Емоциите да ги отхвърлят на страна, да прочитат от Берлинския договор, който е публикуван, където руснаците уж са ни освободили. Сега големия проблем, извиняя на българина, че малко четем, че много късо паметни. Че малко се взираме в историческите да кажа нещо нецензурно документи и учебници, много внимавай. Ако можеш така, по-нецензурно. Да. Колко нецензурно? Малко нецензурно. Да. Един мой близък беше казал, ако пишката на българина е дълга, колкото паметта му, ще се затрием като нация. Ага. Ето това е потвърждение на вашата теза, че малко четем и много кратко помним.
Аз по-скоро бих свързал с темата за полуистината или казването, изнасянето на част от истината и това като че ли може да ни завърне и към основната тема на вечерта, тъй като на пръв поглед някой непредубеден зрител би казал, че господин Иванов се е отплеснал от господин Тошко Иванов се е отплеснал от темата. Аз, разбира се, в голяма степен и почти изцяло съм съгласен с него. Разбира се, че темата е все същата и разбира се, че тези полуистини водят до това, до липсата на катарзис. След като няма икономика, след като няма икономическо самочувствие в съвременния българин, един относителен относителна икономическа задоволеност, която да го кара да бъде равен на останалите европейци, поне до някаква степен. Всичко това го свива в черупката, всичко това унищожава неговото самочувствие и национално в това число. Всичко това го обезверява в смисъла да се търси истината и децата, терминал 2, и пътя е ясен. Виждаме се по Коледа и щастливи сме, че се събираме един или два пъти в годината. Щастливи в кавички, разбира се, защото колкото и да е отворен съвременния свят, никой родител не пожелава да децата му да бъдат на хиляди или десетки хиляди километри от него. Та, мисълта ми беше, че полуистината води до тези полурезултати, на които сме... Ама ние в момента живеем в полуистини. Точно за това говорим. Това е големия проблем. Точно за това говорим. Че в така нареченото свободно демократично общество, където има свобода на словото, свобода на придвижването, свобода на изказа, свободен пазар, всичко започва с думата свобода, отново истината е смачкана, отново тя е някъде закътана. Тоест, не смеем да се изправим един с друг и да си говорим истини в очите. И това е големия проблем. Ако трябва да кажем какво да се прави в днешна дата, да върнем около един час разговор назад, когато започнахме с това нелицеприятно четиво, което мен беше така много емоционално го прочета, за 1 февруари преди 72 години, какво става в този черен четвъртък, стигаме до днешния ден. Тоест, тези нещата чак толкова не са се променили от към менталитет, нали? И от към народопсихология на българина. Просто живеем в една друга историческа превратност, едно друго историческо време, в което обаче, за голямо съжаление, демагогията и популизма властват тотално. И ниския морал. И ефтините модели за подражание. И така да погледнем. Значи аз частично бих се разграничил. Те не властват тотално, но те взимат връх. Разбира се, че в България има 10 или 20 или 30 или 40% осъзнати хора, хора действени, хора, които искат да променят, хора, които са готови да поставят истината на масата, които са готови да вземат съдбата си в свои ръце, които да имат истинско реално национално самочувствие, равно на останалите европейски народи. Но успяват ли те да достигнат, добре беше казано, критична маса? И очевидно към момента не. Като че ли тези хора, условно можем да кажем, активната част на нацията или цвета на нацията, не успяват да достигнат критична маса? А всъщност има ли някой изгода да няма, как се казва, цвят на нацията? Да няма отново тържествуваща, да, интелектуална прослойка на България? Отново така риторичен нюанс в въпроса ви. Ние, преди малко бях посочен като най-младия, ние вече въобще не сме толкова млади, за да си правим каквито и да било илюзии по този въпрос. Когато човек е на 20, това му се струва случайност, когато е на 25, друго може да му се струва случайност, но над 50, една абсолютно ясна поредица от събития в продължение вече на 27-8 години да ти се струва случайност, мисля, че това е инфантилно и няма как да си го мислим. Разбира се, че има сили, част от които организирани, друга част от тях гравитиращи около организираните, които имат изгода да бъде така. Активната част на населението и хората с ясно изразено национално самочувствие, проевропейско самочувствие, да бъдат винаги под един капак. Да дори... бъдат демотивирани. Да бъдат, да. Естествено. Да, да. Естествено. Ма то действено се извършва. Та малко ли почтени хора от началото на демокрацията се оттеглиха с омерзение от политиката? Те просто се отвъртиха. За това говорим. Моята мотивация да участвам в целият този процес беше да успея да постигна някакво ниво на справедливост. Колко успешно, колко неуспешно, но аз го правя непрекъснато ежедневно. Ако тайно се надявам да има повече хора, които не искам да изтъквам някакви свои качества, но аз непрекъснато разговарям, обграден съм с млади хора и се опитвам да достигна до тяхното съзнание. С истината, да ги насоча да четат, да ги насоча. Мен много ми се иска да видя повече хора в библиотеката, да видя много хора, повече хора в интернет, да четат документи.
Те не са много забавно четиво, но от тези документи, защото те са истина, от тези документи човек може да си направи извода къде е истината и с какво го облъчват медиите. А, забравих да спомена преди малко. Ами, медиите непрекъснато, голяма част от медиите не са независими. Голяма част от медиите са зависими от определени от олигарси и облъчват... Публична тайна, така? Да. Знаете ли, аз все си мисля, че журналистите, може би, и те самите трябва да преживеят лустрация. Не може непрекъснато в сутрешния блок, вечер, да виждаме доказани агенти на държавна сигурност да раздават мнение по телевизията. Хората, които са необременени, ами слушат, че запомнят нещо и казват, това е правилно. Да. Вярвайте ми, с погнуса гледам и то гледам не, че ще науча нещо ново, а да видя докъде ще им стигне наглостта. Непрекъснато са поканени в сутрешните блокове на така наречените национални медии агенти на държавна сигурност. А това е и легитимиране. Тоест, съвременният млад човек приема, че е нормално от тях да си ги абсолютно, има, да бъдат инстанция на истината. Абсолютно съгласен съм. Те може да са създадени само условия. А те са като морални настойници едва ли на нацията. Библиотекарство, тя раздават бялото и черното, доброто и лошото. Нравствените позиции, нравствените хоризонти на малкото поколение се определят. Защото малко или много сега това е публичната тайна. Медиите са най-големият пропагандатор и манипулатор. Нали, в добрия или в лош смисъл на думата, на идеи, на ценности, на качества и така нататък. Те възпитават. Зависи обаче как се възпитават. Добре, какво се прави тук на сетне? Докторе, надеждата умира последно, обаче не сме май, дето се казва, до никъде още. Тук аз не смея да зачекна тая тема, за този паметник, който той е изстрадан вече в Бургас на жертви от комунизма. Дето се казва, цяла българска градове имат от 10, от 20, от 30 години, не, ама от по-скоро. Такива монументи, такива исторически знаци, такива такъв поклон към тези хора на България. В Бургас още сме... Абе, виждам му се... Ама не смея да кажа. С момента, в който на сесия на Общинския съвет се гласува докладната, предложена от всички нас, гребането срещу течението се оказва сравнително успешно. 26 години гребахме, за да се случи този паметник. И тъй като ние сме хора, които трябва да възстановим известна историческа справедливост. Хората, аз имам много близки и познати, които нямат никаква информация къде са за убити и къде са заровени близките им. И тези хора през всичките тези години нямат място, където да поставят едно цвете и да изкажат знак на признателност, знак на признателност, да почитат паметта на загиналите. И това място, силно се надявам да стане един притегателен център за всички тези хора. И за всички тези хора, които осмислят този злокобен период. Силно се надявам и чужди граждани да кажат, най-после ето България започва да се декомунизира. Бургас започва да се декомунизира. Ето украинците искат, търсят такъв повод, обаче ние не можем предложим. Кажи, къде ще бъде в живот и здраве ситуиран този исторически знак, като почетна признателност? Бившия Бургаски свободен университет, още по-бившия партиен дом и настояща съдебна палата срещу входа на апелативния съд. Прекрасно място в като контратеза и контрапункт на Альошата, който силно се надявам в нашия активен живот да бъде експониран на подходящо място, но не на това, където е в момента. Подкрепям. В сегашната ситуация мисля, че няма да бъде оптималното решение както за близките, така за обществеността, така и за духовите на, метафорично казано, за духовите на невинно избитите от комунистическия режим, да бъде този сравнително малък паметник, недалече от този грамаден стърчащ монумент. Разбира се, ние никога не бива да допуснем като цивилизовани хора разрушаването, унищожаването на този стърчащ монумент, но подкрепям
събеседника ни, неговото експониране на подходящо място, където неговите любители могат да го обгрижват. Аз дори лансирах публично една идея. А защо да не финансирате преместването му? След като са толкова така горещи защитници на този монумент и имат това право, разбира се, мисля, че е съвсем логична идеята и те да финансират неговото преместване на подходящо избрано от тях странично място, където няма да бъде възприеман като гавра от останалите. Аз използвам израза свободните хора, защото за мен човек, който търпи чужд символ в центъра на любимия си град, за мен той е несвободен. Аз желая там да видя или бургаски символ, или по-добре даже национален символ и имам и конкретна идея. Mm-hmm. Някой хубав ден, ако желаете, можем да говорим и в тая посока. Добре, така остават ни около 3 минути до финала на този разговор. Бяхме го определили за около 45 минути, обаче мисля, че се заслужава този ден да бъдем малко по-обстоятелствени, малко по-обширни и дай Боже, през този час и малко да сме били истински, откровенни и исторически справедливи към това време, пък и да сме отдали почет към хората, които всъщност през всичките години са работили единствено със своята чест и достоинство за свободата. Свободата, колкото и вече клиширано изтъркано, нали, тя употребява на тая дума да звучи, но няма друга по-истинска на България. Имаме 2-3 минути до финала. Ако имаме зрителен телефон, може да включим. Ето имаме зрителен телефон. Ало? Ало? Добър вечер. Ало? Ало? До кога няма да имаме достоинство? Намалете си звука на телевизора. Получава се неприятна микрофония. Извинявайте, не се чуваме добре. Просто говорете само през телефонната слушалка. До кога няма да имаме самочувствие като народ, като губерния руска, паметника на окупатора, на грабителя и нарядите, които аз лично съм носил с кравите и са ме хранили в войската на Толбухин, са не оставили 3-4 деца гладни, умитали са хамбарите, в плявата са търсили, във вторищата да не сме зарити. И за горяните. Горяните е много важен въпрос. Там в гората имаше повече 100 пъти от партизаните. Тие горяни бяха избити до крак и осъдени на смърт за това, че искаха да се защитят имотите и земята, която не искаха да дават. И хранеха българския народ с нея. И аз нямам достоинство в Бургас да гледам величествени паметници на окупатора, а да нямаме, имам трима братоцели 21 години убити в Драва Соболч. За тях да нямаме е как да имаш самочувствие и достоинство на народ. Не за той най-голямото юго на българския народ е неговото невежество. И пренаписаната му история. Благодаря ви много за друго това. Нямам да ви благодаря. Кажа. Благодаря, господин. Да ви кажа, що на тези демократи, които имат и такова мнение, бе, какво не пречи паметника? Как да, така, в допълнение с това, което чухте от емоционалното изказване на... Беше изключително точно, аз нямам какво да добавя. Какво да добавяме? Това е истината. Това е истина. А относно горяните, може би едно отделно предаване може да се направи. Много само, малко се знае. Само 3 секунди. За много хора това нищо не означава. Кои са горяните? Да. Дори да, аз ще си призная, че макар да се занимавам с история от близо 20 години, че през последните 10 години стана ясно размера на това българско явление, което изми срама и ни постави на картата редом с всички източноевропейски народи и тези, които отдавна ни изпривариха. Да, действително Европа... Масово, широко движение против новата власт. Продължило е няколко години с изключителна упоритост. Твърде голям брой, да, очевидно при една статистика ще бъде по-голям брой, отколкото така наречените партизани. Това са истини, които също все още чакат своето окончателно поставяне на масата и публикуване. Имало е и има съпротивителни сили у българския народ. Аз се надявам, пак ще кажа за течението, да усилим гребането срещу течението и да достигнем до повече млади хора. До повече млади хора, които са необременени от този... Основното послание и на такъв тип телевизионни срещи, още и на не толкова публична дискусия, именно тая препратка към поколението.
защото в крайна сметка те продължават този път. И ако бъде разказан така, тази история откровенно, истински и достоверно, мисля, че предстоят по-добри дни в най-общ смисъл за България и за която и да държава, когато се говори по този начин. Когато е следвала след моя разказ за дадено събитие, е следвало, ама наистина ли е така, за мен това е знак, че аз съм достигнал до съзнанието на съответния млад човек. Ако не ми ги говори на мен, не е било така или не ме интересува, значи не съм успял да достигна. Затова трябва да положим всички усилия, както сме го правили през всичките тези години, да достигаме. Да използваме момента, дори в непринуден разговор, да подхвърлим даден факт от българската история. Добре, около минута две, ако има обаждане, ако не, така ще помоля и за така също последни мнения. Бе, полуките от този час по история, ако така малко претенционно звучи, уважаеми зрители, но все пак това беше една историческа среща тая вечер в телевизия канал 0 по повод на един вчерен ден в българската история, 1 февруари 1945 година. Лично за мен полуката е, че трябва да истината, свободата, тук перефразираме чужда мисъл, за съжаление не мога да кажа чия, трябва да се устояват постоянно. Няма да дойде този вълшебен и щастлив момент, в който свободата ще се е установила и ние ще бъдем щастливи, спокойни и добри. Трябва да се отстояват постоянно, това число е истината, така ще стигнем до покаянието, така ще стигнем до истината, до свободата и ще бъдем равни на останалите народи. Син Иванов, какво трябва да... Не ние. Какво трябва, така, хората, които ни гледате въобще, българите, какво трябва да така разберем като полука? И всъщност, ние петимнали сме да се учим, да се получаваме, някой да ни получава. Тоест, уроците на историята, дали ги следваме, дали ги четем, дали се справим с тях, дали ги помним. Защото много важно да помним и да не забравяме, за да не повтаряме грешки. Нали така е? Аз силно се надявам... нашето скромно участие във вашето предаване тази вечер да е достигнало до максимален кръг от зрители. Още по-силно се надявам да се случи така с комунизма, както се случи с национал-социализма. Национал-социализма беше признат за престъпен, както и комунизма. За жалост обаче, като че ли хората са по-склонни на единия престъпен строй да бъдат по-толерантни и повече да прощават, отколкото на национал-социализма. Както е недопустимо и невъзможно в момента в Германия да има национал-социалистически символи, да се говори за национал-социалистическа идеология и пропаганда. Така би трябвало и в България да има абсолютна нетолерантност към този период от развитието на България. Силно се надявам да се стигне до там, както в момента дори се наказва възхаляването на комунизма в някои държави, да осъзнаят хората, че това е срамен период от българската история, пагубен за развитието на България, върна развитието на България от между 4-та и 6-та развита държава в Европа до 39-та година, в момента да сме на последно място в Европа. Добре, доктор Найденов, с вас започваме, с вас приключваме. Полуките за хората. Че историята е най-добрият съдник, но за да изпълни това свое задължение, тя трябва да се изучава. Трябва да се изучава и да я помним. И да я помним. Миналото да не се забравя. Защото народ без минало е народ без съвест и без памет. Без бъдеще. И без бъдеще. Добре, така приключваме. Няма да включим повече зрители. Наистина просрочихме времето. Тъй като две му трябва да почне новините в 22. Много благодаря, че е така... Може да е скромно, може да е не толкова претенциозно, но все пак намерихме един час време да върнем и нас, и хората, и всички, които имат спомен, имат памет, имат близки, имат поколения и по някакъв начин имат така препратка към историята и към датата 1 февруари 1945 година. Вече от 2011 година в България този ден се чества като ден в започет и памет и признателност към жертвите на комунистическия режим в България. Благодаря и на... И най-вече да помним, че... На Тошко Иванов. Светла памет. Да, да, да ги прости. Благодаря на Митко Иванов, благодаря на доктора Нери Найденов. Както се казва, живота продължава и в ние трябва да свършим това, за което сме призвани и което сме решили, което трябва да направим като жест и памет към тези хора.
постигнаха това нещо, защото в Бургас да има.